Да. Винаги, когато водят, да се обръщат към публиката, към братята и сестрите. На когото говорят? Да, към ако говорят на Господа, ако говорят на Господа на небето, не може да четеш или да се молиш с задната част. Гърба. Не задната част, гърба. Гърба. А така, пини малко да се подкрепиш. Трябва, защото тазарът ми стана лошо и падна. Зато има специални такива на коленки. Какви бяха тези, дето на скейтборд, дето карат? Да. Боезапасителни. Трябва да ти вземат едни такива, като се налага да падаш, да падаш на меко. То се не знае къде ще падне. Дали ще цели коленето? Ами, на лакета и на друго. И що записваш това, кое? Да, аз записвам всичко, което става събора. Виж, Павлина, записвам само бележитите личности, другите не ги снимам. Само бележите личности. Mm-hmm.